Здравейте, скелетни момчета, аз съм Марчест и днес ще играем на Майнкрафт в Hypixel. И днеска мисля да започвам новата си поредица на Minecraft Mini Games. И да започваме. Видим. Да играем. Да видим каква е тази игра. Влизам и няма долу горе препълнени. Вляза вътре. Не знам какво са правим с игра, за първи път ще играя. Трябва да съберем 26 човека. Така и да говорим малко. Извинявам се, че не съм качал от една седмица, просто фантазията ми се бъгна и не успях да снимам клипове. В смисъл, снимам, ама не успях да ги обработя. И това ще е първият клип, който ще кача преди една седмица. Надявам се да ви харесва. Както виждате, ще почнем след 10 секунди. И тъй. Сега ще разберем как се прави. На 25 голд. Дам посъбра тука. Какво се прави? Майтъс. Явно има такива вампири, зомбита, които опитват да не убият. И така. Ще влязат тук в тази сграда да не го убиват. И така. Така. Ой, тут две врати има. Майко. Воу. Стокост. Ага, тук има хора доста. Ама, не. Няма да рискувам. Хайде. Искам да видя някой вампир или зомби. О, вече стигнахме до трети раунд, много бързо. О, ако победя, направо всеки... Майко! Видяхте ли? Майко! Не. Сграда? Не. О. Без малко ще и да ме уби. Не. О. Майко. Затворите вратата, бе. Тъпили сте. Майко, как ще и да ме уби? О, мамо. Зомби! На малко сърце съм.
Затвори вратата, бе, тъпък! Тъпък, затвори вратата, бе! Вече поне... Затваря вратата. Вече стигнахме до 4-ти рунд. Бягай, докато си жив. Майко, ето го. Затваряйте, бе! Ви тъпили сте, бе! Шит. Единия го убих! Бягай! Затваряй вратата, бе, момници! Майко! О, така. Нека тя да си пробва да живее. Аман! Не. Затваряйте вратата, бе, момчета! Майко, тук колко зобита! Майко мила! Не, мъртви сме! Бягай докато си жив! Don't have enough in-game credits. Странка. Но поне сме... Колко човека сме живи, бе? Още 6 човека сме живи. Майко... Нямам шанс. Освен да съм на Shift. Друг вариант няма. Поне стигнахме до 5. Майко... Бягайте! Не! Ай, дай! Защо умрях, бе? Да ме убига! Мразя! Да съм вампир! Сега докато ги намеря, оха, какви са тези оръжия, бе? Те са тъпи. О май гад. До 8 минут, кога стигнахме, има само 2 мъжи, бе. О май гад. Ще изиграя още някаква игра. Доста тъсно ми е интересно. Майко. Вампирос. Майко. Колко вампири. Защо не иска нищо, не ми върви?
ще бия, бе. Кога стигнахме до 23 рун, бе? 24-ти, кога? Майко! Не мога да ги убием. Ако се заберем всичките, ще го убием, ама явно не аз себе. Че няма друг проход, мам стара. Да вляза. Влизай. Защо му уби, бе? Охо, 26 рун. Да не взема нещо. И както винаги те победиха. И мисля да изиграят друга игра. Малко пейнтбол. Съжалявам, където много не говоря, просто не знам какво да говоря и така. Ще изиграя една Survival Games. Така. Хубаво, почваме след 5 секунди. Така. Върнем пържолата. Сега бягам към този чест, защото ми харесва най-много. След бягам натам. Почваме след 15 секунди. Пет, 4, 3, 2, 1. Той умря! Той умря. Сега вече имаме лък, стрели и поне... Оха, тук става на война. Колко събим ли, бе? Аха. Майко, не! Сефте! Ще изигра още една.
Почвам след 3 секунди. Моля ви се, абонирайте се. Така. Друго. Пак се извинявам, че не съм качал толкова време. Просто, както чухте, фантазията ми се бъгна и нямам време. Защото имам доста задължения и няма да мога. Така. Почвам след 10 секунди. Добре, се. Опа. Какво? Ято ще ми харесва. Да се го убия. Сега ще го убия. Ще му вземам бутушките. Да не умреш. Да не умреш. Хочи изкаска вече. Айде де! Защо ми бягаш, бе, момченце? Айде де, не ми бягай. Омон! Майко! Какво? Оха, то са ако го убия направо, как се кефя като качалка. Айде! Абе, дано да го убия този. Ческон? Така ще изляза аз от тук по-добре, че... Дайде. Айде. Излез тук. Да излезе. Ако имах нещо... Защо не ми дойде да го убия, стара? Няма да се измъкна, докато един от нас ще умре. Тос го мразя, искам да го убия. Айде, Елан, стара с напълни хелт май. Да, как ще да хвана като ти се скон? Тай вата ти, тъпия ти кон мазен.
Трябва да не се показвам. Айде да ми дойде, бе. Хайде, деламе, бе, да станем 5 човека, да те убия искам аз! Хайде, деламе, бе, момченце. Хайде, бе. Чест. Айде, еламе, бе. Да, айде, бе. О, хора, като няма ми дадеш, аз ще си взема. Ще се убия. Ох, майка му стара, ще те убия. Кази. Ох, майка му стара. Айде, язе, имам панталонки. О, най-сетне имам лук. Ще го убия. Имам и полшунка. Детмач. Майко, умрях. Килнах. Мъртъв съм! Нищо! Еми, пичове, това ще за този епизод. Аз бях Archers. Абонирайте се, дайте положителен воз за този клип. Лайк. И довиждане. До нови срещи.